Meksika'da. Wow.
Тази улица я разпознавам. Още в България бях гледал на Google Maps и съм сигурен, че музея, къщата на Айнщайн, не музея, къщата на Айнщайн е някъде е там долу по тази уличка. Аз знам ли? Знам ли? Добре ли се ориентирам аз, а? Его часовника. Надолу по улицата. Его. Да разкажа сега в каква ситуация съм. Трябваше да дойда до Берн, за да си изваря свидетелство за съдимост, защото трябва да ни е трудно, нали, на българите и трябва да дойдем до посолството чак за да го извадим. Идвам аз до посолството, което между другото не си вдигаха телефоните, нито един от телефоните не се вдигаха, в продължение на 2 дена им звънях, не са си описали работното време и идвам аз, отивам в посолството, какво да видя, те не работят. И не знам, даже не съм изненаван. В смисъл, от 9 до 12. То просто е в българска работа от всякъде. Както и да е. И сега опцията ми е да се върна до Цюрих или да остана тук да спя. Прецених, че първо, че е по-евтино да остана да спя и второ, че така ще имам повече време, за да мога да разгледам Берн, защото Берн е страхотен град и имат брутални музеи и са супер много. Центърът е уникален и ми се искаше просто да го поразгледам малко, да пообиколя. В момента съм на главната централната улица. Пълно е с хора, между другото. Ето как изглежда. Целият център е направен така под формата на коридор, все едно. Ето това е главната улица и това не знам какво е, много хубаво. И от двете страни просто е един огромен коридор, навсякъде е пълно с магазини, с хора, там на Коледен базар, сигурно вече пети виждам. Малко по-надолу по улицата беше къщата на Айнщайн. И така ли, аз малко се отметнах, ама в крайна сметка реших да остана и да спя тук, така че сега отивам към хостела си, защото няма да отдавам луди пари за хотел. Хостелите са най-евтиното, но никога не съм оставал на хостела. Знам, че там сте 5 коча на такива двойни легла и не знам какво да очаквам. За щастие не си нося скъпи неща с мен, така че дори да ме оберат няма да е кой знае какъв голям проблем. За капак на всичко си бях взел, понеже си бях взел Powerbank, в случай, че ми падне батерията. Но разбира се, що да проверя. Powerbank ми не става, просто е твърде стар и е с различен вход такова. Трябва ми специален кабел за него. И аз през цялото време сега си харча батерията, на GPS съм пуснал, интернет, глупости, снимам и тя батерията си отиде. И в последния момент го установих това. И сега в момента търчах наляво надясно да търся от някъде да си купя специален кабел, за да мога да си използвам батерията. Дадох 20 франка, 40 лева за едно кабелче. Да се надяваме, че поне Powerbank ще ме издържи до утре. Центъра не е само в права линия тук, а продължава и в страни. На някои места просто са едни коридорчета, в случая тук не е така, но на някои места са едни доста надълбоко влизащи коридорчета с още повече магазини навътре. Има много интересни работи навсякъде. Ето в случая тук влизаме вътре и продължава. Има кухня, има всичко.
Дори има компютър да се използваш. Брутално. За жалост, тази катедрала в момента е затворена заради някакво погребение, доколкото разбрах. Кулата също. И утре между 12 и между 3, ако съм тук, най-вероятно ще мога да успея да се кача горе на колата. Надявам се. Сега съм в музея на комуникацията, май, напълно с коли. Не съм сигурен дали аз не си го превеждам грешно, но явно не съм, защото тук има неща, чрез които се комуникира. Във всеки музей, в който бях до сега, съм бил до сега тук в Цюрих, има слушалки и си избираш да ти говори, да ти обяснява за изложените неща. Това е от малкото музеи, в които се преценили, че може да има и англоговорящи. И сега какво? Окей. Alone together, forever alone. The Lord of the Rings. The Two Towers. And a thief. Murderer. Не цъкна гръщата. Не исках това. Какво е това сега? Не разбирам. Това мирише на крака, това мирише на карамел ли е това? Да, така е. Я това на крака. Пате. Чак толкова зелени миришат краката, стига. На скункс ли? Скункса мирише добре, бе. Предполагаме или 4, нали, или 1, 2, 3, 4. Yes. Значи, преди малко, като бях в будката телефонната, от тук мога да извънна и оттам мога да извънна от тук и така. Има още едно, което не знам къде е. Друго, за да разбием тази парола, трябва да звънем на този номер. Не, сещам се. Тук пише звъни на това, за да се свържиш с телефонната кутия, на която имаше код 4 цифрен 9973. Курави. Как се смяташе бинарно?
11. Беше 11 ноември. Добре бе. 3 пъти го смятах. 13, 11, 01. Затова сме учили по програмиране за първата игра. Как се играе тенис за двама. Нещо не ми се получава. Не е тенис за един. Ето. Преди малко трябваше да се снеме в една будка и изглежда, че тук може да се принтираш снимката и да я закачиш на стената. Това е, поръчваш си голяма бира и да носят безплатни пастъци. Донесоха ми още ядене, по някаква причина не знам. Избирам се дестинации за утре. Берн е празен. Празен. Така. Малко съм се почерпил и съм на центъра на Берн. Ето. Много готин център. И отивам към някакъв рок или метал бар, доколкото разбрах. Един приятел от един Irish Pub ми го препоръча и сега. Няма никой, празни улици, лампички, тук там е някой терорист. Знаеш, че вечерта ще е тежка, когато те посрещат с тапи за уши.